края на моето така кратко изложение искам да благодаря на ландшафтен архитект Петър Петров за това, което ще видите. Това наистина е нещо на този етап само в проект, но е уникално. И ние ще бъдем щастливи това нещо да бъде осъществено. Беше заповедно. Здравейте. Не позволите да се представя. Казвам се Петър Петров, ландшафтен архитект съм от 12 години. И това е един от най-вълнуващите проекти, които съм правил, защото съм и мотивист като цяло и доста години. Наско ни обясни и ви разказва нашата идея, аз ще ви презентирам в детайли проекта. Става въпрос за местото северно от базата, която в момента е изградена в така доста добър и хубав вид, но в тази зона знаем всички, че няма така постее. И се надяваме, чрез нашия проект, ето има и съществуващи снимки, нали, на съществуващо положение, се надяваме, че с нашия проект да го облагородим това място и да покажем, че не е нужно да имаме само голи полета, а да можем да направим един красив парк върху него. В другите тала ще ви разкажа и по-подробно за проблемите на мястото. Идейният проект е разделен на две фази. Както каза господин Стефунски, идеята на Тоско Бозаджийски за засаждане на голяма жълто-черна гора се опитахме да го пресъздадем в тази зона северно от самия парк. Знаем дали проводът минава в тази част и опитваме се да разделим двете зони, които да се получи нещо като величествена жълто-черна гора в тази зона, в която ще бъдат засадени определен брой дървета, които да символизират всякакви моменти в жълто-черната история. Стигането до тази така наречена жълто-черна гора ще се осъществи чрез алейна мрежа, която свързва главния вход от към паркинга, двете точки, които свързват и базата вътре, които са вътре в самата база, чрез алейна мрежа, която е така в по-развит градски стил парк, да се стигне до централната зона, която е точка 1, мемориалния кръг. Той ще представлява най-важната част от създаването на клуба до ден днешен, описани в мемориали и пана. След това в централната алея ще имаме места постоянни експозиции, които, примерно, в един от каретата ще покажем екипите, през годините, с които сме играли, емблеми, капитани, играчи и така нататък. А пък в дъното на тази алея ще приключи с малък футболен терен, който, на който дали ще бъдат чрез знамена или някакви други елементи представени най-великите 11 футболисти на Ботев. Това ще видим как ще го изберем, защото ще е сложна задача, но зад тях ще засадим 12 храста, които да символизират подкрепата на феновете. И най-важният елемент, според мен, който от централния кръг през гората стига до точка 12, която е един вид трофейна стена. Какво означава това? Там ще направим някакъв тип, дали ще са снимки на трофеи или пък реплики и така нататък, за да може по централната част да стигнем до тази трофейна стена. Идеята на това нещо, трофейната стена да е тук, седи за това, че зад успехите, зад труда на много хора, които ще бъдат увековечени в тази гора чрез дървета, седат и успехите. А всичко тръгва от началото, нали, през 1912 година. Така, това е в тази част по-представителната. В тази южна част, която ще бъде, както ви казах, по-тип градска среда, ще има отделни елементи с нужди за, примерно, както видяхте и в снимките, които съм ви оставил, статуи на футболисти, на футболни деятели и така нататък. Предвидени сме и временни експозиции, които, примерно, преди някой мач можем да направим галерия с стари снимки от предишни двубои и така нататък. Като говорим за парк, не можем да пренебрегнем, нали, идеята за растителността. Растителността, която сме подбрали, ще бъде така с възможно най-жълта багра, което означава, че във всеки момент през годината ще имаме обагряне на дали цъфтеж, дали есенна багра или нещо друго, ще наблегнем на жълти видове. Извинете. Връщам се сега на проблемите. Защо
имаме нужда от подобен парк. Имаме нужда, защото първо всички знаем колко неуглежно изглежда това място и мисля, че с изграждането на подобно съоръжение, освен че ще представим добре и клуба и историята, ще направим и доста обществено значими неща, нали, и дейности. Като виждате в момента, тук е открито пространство, отсякъде има въздушни течения и потоци с сериозни ветрови показатели, които евентуално с засаждане, както се личи в тази схема, примерно, сме показали колко е голо пространство, има 3% закрити пространства, това са едни по-високи вечнозелени храсти, ние искаме да направим, да го увеличим с 45%. По този начин, правейки го, ще намалим въздушните потоци, ще ограничим шума, който е непрестанен от големия булевард и ще намалим замърсяването от, от прах и от фини прахови частици. Тук в тези също пана се личат по-в детайли какво можем да постигнем. Мислим, че можем така да чрез освояването на този терен да му предадем много по-градски стил и вид, който има нужда и самия квартал, защото квартала тук е по-далечен от града, има нужда от зелени пространства поради високите нива на фините прахови частици. Мисля, че с засаждането на новопроектираната растителност, която е, както ви казах, 43% повече от съществуващата, ще намалим тези вредни неща. Тук съм ви показал и комуникациите в самия парк. Те са няколко главни комуникации, които от главния вход ще ни дадат бързи комуникации към всички най-важни обекти. Второстепенните са в тази зона, в която ще е връзката към базата с и паркинга, които ще послужат добре и за всички, които родители, които деца тренират в базата, за да може не да ги гледат през оградата хората, ами да си влезнат в един приятен обособен парк. Тук съм дал и вариант, в който парка да бъде използван в пандемични условия. Като цяло, парка има доста сериозна ландшафтна архитектурна стойност. Ние кандидатствахме с него в конкурс, който беше проведен за първи път тази година. Ландшафтен архитект на годината в София беше награден с престижното второ място. Надявам се, че като го изпълним, ще градим и първото място. Така че нашата задача от тук нататък е да надградим. Имаме едно хубаво местенце сега да го облагородим. Другото, което съм ви приготвил, е видеопрезентация, за да може да добиете ясна представа за какво говорим и в 3D формат. Това е мемориалния кръг. Център на композицията е. Зоните с постоянни експозиции. Тук има какво да се мисли, какво да се сложи постоянно да е там. Величествената жълто-черна гора. Зоните с временните експозиции. Това са галериите, които можем да правим. Тук говорим за плоча барелев, защото статуята ще е на стадиона. И това вече е разходката в самия парк. Thank you.
това е вече една виртуална разходка, която да обобщи всичко казано до тук. Терена с играчите, това са знамена, символизиращи всеки един футболист. Мемориалния кръг и от друга гледна точка. Разходка и с така временните експозиционни площи. Преопределени мероприятия най-вече. По-сериозни мероприятия. Аз закъснях за пресконференцията. Колко ще струва този парк и кой ще го финансира? Очаквах, че това ще е първият въпрос. Колко ще струва, все още не е изгладено. Няма да е ефтино. Ще е порядъка на може би между 300 до 500. Но има много елементи, които трудно бих съобщил да стигне толкова бързо. Кой ще го финансира? За сега ние представяме идеята за този парк. Надяваме се, че това е първото такова мемориално съоръжение в града ни. Айде да не говорим за България, нас не интересува чак толкова, въпреки че очаква се търсят се европейски финансиране по програми за такива за градска среда в новия програмен период, дай Боже. Може да бъде, проектът ще бъде представен пред институциите на града, ще бъде представен пред бизнеса, може би индивидуално пред големия бизнес. Като една от идеите е, че той може да му бъде предложено, изграждайки и финансирайки изграждането на определена част от... Има няколко знакови части, както видяхте, там да му бъде направена реклама, да бъде увековечено името му. Предстои това нещо, надяваме се първо да бъде прието от обществеността в града, от бутилистската общност, от институциите и след това се надяваме финансирането да не е толкова проблем. Става въпрос все пак за нещо, което примерно както в нашата страна думата футбол беше направена мръсна. И като каже някой нещо да дадат бизнеса пари, това означава, че нещо да дадат за футбол. Никой не означава, че институциите, европейските програми и бизнеса не биха финансирали нещо, което ще остане за нашите деца, надяваме се едноци. На каква площ е този парк и кога мислите, че може да започне
изграждането и кога може да приключи? Площта на парка е приблизително 7 декара. Като при така добро стечение на обстоятелствата и доста труд, се надяваме, че ще бъде, можем да го финализираме. Все пак се казва парк 110 години. В следващата година, в която да празнуваме чрез него и юбилейната 110-та годишнина. Първата ни задача е всъщност, ако успеем да го започнем, защото имаме определени възможности вече за подготовка на терена, доста от подготвителните неща, но много оптимистично ще бъде да го открием в годината на 150-те години, но се надяваме да поне да започва да добива добър вид в до година, ако успеем да завършим, ще бъде още по-добре. Господин Стафунски, чия собственост е тази земя в момента, тъй като знам, че тези, които строят там Блоковица, казали, че това ще бъде един парк, изграден от общината за всички живеещи там. И втория въпрос, това, че господин Даниел е тук, означава ли, че клуба също застава за тази идея, която вие сте направили? Проектът е представен пред господин Сергей. Тук е специално за това дойдохме пред клуба. Защо? Първо, не ти е вярна информацията, това е част от базата. Това не е извън базата. Това, за което е за парк, е от оградата на татъка към Европейството. Но и там има условности. Там има предложение вече за изменение на подробни устройствени планове да стане жилищно строителство, голяма част. Това е частта от базата, онзи ъгъл, който е зад. Много добре се вижда. Това въобще, това е в територията на концесията на клуба. Това е цялата територия за концесията, а това е вътре в неговата част. Това е вътре в... Иначе мястото, за което говорите, още по-насевер, те е всъщност в тази зона. Сега във връзка с въпросът и за клуба, аз бих помолил Силвия да дадем думата на господин Серафидов за няколко думичките да привезе се. И Кирил Гидас, some work for the project, the club, it's present. Okay, definitely. First of all, thank you very much for coming. I wanted to thank only, actually I came here only to thank first Toshko for the idea, second the association for proposing it, and also to the architect to develop this idea. This is shown that Botev is not only a sports club but also a social project, and we are actually ready to support this fantastic park that was presented to me already 2 weeks ago and is presented to you in public today. This is a project that we are going to definitely support from the side of the club because it shows that it's going to be what we want in the future from the club is not only business and sports, but also this social development that we're expecting, to have the fans together here inside. It's also a way of optimizing the efficiency of the territory. We have this part of the land that we are not actually able to use for anything, so we are going to actually just develop projects here that are going to be good, not only to remember the tradition and the history of the club, but also to have more people coming to the watch the match of academy, to stay here around the football club. And from my side, there's not much more to say. Now we are in the starting stage of the project. We are ready to support from the ownership, from the management of the club as well, and I'm pretty sure that this is going to be very well supported by the fans, and we will have a very successful project in the hopefully in the soon future. If you have any questions that are not very difficult, I'm ready to answer.